Абонирайте се. Не, мразя го. Мразя Кънтър. Махам това. Накрая ще си изтегля записи. Гад. Кой ме интересува? Добре, нормално ли сме? Мари, ако искаш много хора, знаеш какво се прави? Или така да кажа, Мари Games. Прави се много клипчета, а не 3 и 1 на месец. Все пак се абонирайте. А пък и ги гледайте колко са интересни. Дай това са ти. Вай за четвърти път си тегля Кънтър. Да, знам. Опитваш се да спечелиш един абонат повече. Ама защо? Да, но ако имах, щях да те надмина за ден, а не за 2 месеца. Ага, ти какво си мислиш? С Делукса да ни игра. По-добре махай та стара тайка и купи нещо хубаво, ако искаш да ме минеш. Добре, не се абонирайте. Не го харесвам аз. Просто бях в тоалетната и не можах. Човек, аз с бия пък ти не знам. Ще пукне че ли какво? Не са ли, не са ли те убили? А какво правят тия с нашите... Помахам се. Махам се. Той най-скъпаният си е на света. Аз играя колото Heaven. Аре, малко по-слаб съм, ама съм заради компа. Ма иначе съм горе-долу добър. Само дето Heaven ти ако го гледаш, моля ти се се сърди. Просто наистина си добър, ама не си толкова колкото Мърито. Мъри, добре ли стана? Знам, че си по-слаба, но все пак трябваше да те похваля. Да. Още ли има камера? Още беше пусната камерата ли? Добре, аре, снимаш ли, докато го казахте? Малко. Значи, хора, ти не сте го чули от мене.
Всичко е вярно. Не всичко е вярно, освен това, че не тъбива. Добре, аре млъквам. Хей, Мари. Не знам, просто исках да те питам. Какво? Казвам истината. А, не, ще си изтрия компютъра. Някак си ще го изтрия от света. Counter Strike. С чука? Кой е това? Не ме интересува. Трябва да ми помогна. Админ. Аз съм бил админ, брат. В една папка, знаеш кой има? Админ. Пише на някаква папка админ. Потребителе. Тук няма ли? О. На път съм да го изстреля. Брат, хайде да снимаме на Майнкрафт. Там поне ще мога да посрамя. Аре, аз няма да гледам. Искам да те срамя, а не да те чувам какво говориш. Моля се, че с хака си по-зле от мене. На Кънтър, ама на Майнкрафт с хака не можеш ма пиш. Хозунието друго ще каже. Да, ще каже. Да, малко, ама все пак съм близо хака. Достатъчно ли те пострамих? Ага. Чакай, снимал ли си? Аз влизам в Майнкрафта и няма да чакам. Този има само 3 сървъра в Майнкрафт и в нито един не може да влезе, забрал си и паролите. Да, и сега не можеш влезеш технически. Тогава защо не влезе в Bloody Battle? Друго ще каже това, което каза преди 30 минути. Добре, айде повече няма да срама. Мари. До кога ще снимаш?